На 171 семейства в Русенска област са били спрени детските надбавки заради непосещаване на училище. Според експертите от дирекция социално подпомагане става дума за хора, които поради ниския си социален статус не проявяват интерес към образованието и не пращат децата си на училище. 65 от семействата с прекратени месечни помощи са от Русе. Можем да отчетем една тенденция на повторяемост в определени групи хора. Това са маргинализираните групи хора, които поради различни мотиви, като етнокултура, ниска степен на образование, не проявяват интерес към посещаване на учебните занятия. В последно време се наблюдава тенденция за отсъствие поради заминаване в чужбина. Една голяма част от тези групи вземат децата и заминават в чужбина, като по този начин те даже прекратяват семейните помощи, защото изискват документ, че не получават с цяло получаването им в друга страна, член на Европейския съюз. Продължава тенденцията във Ветово да има най-много деца, които не посещават училище. Училищата, в които са допуснати най-много отсъствия за град Русе, са Алеко Константинов 24 броя деца, Майор Нозунов 28. В град Ветово са Васил Левски 58, Христо Ботев, град Гложево 23. Две могили, Кирил и Методи 30 деца и в Бяла Панайот Волов 20 деца. През април 16 семейства в областта пък са били с намалени помощи заради големия брой отсъствие на децата им от училище.